Интересът към книгите у нас сред младите нараства през последните години. Това става ясно от изследване, което е направила доцент доктор Любомира Паришкова, преподавател в Университета по библиотекознание и информационни технологии. Твърдо мога да твърдя, че се увеличава интереса към четенето. Аз като ръководител на един проект, който изследва тенденции, нови тенденции за стимулиране на четенето, бих смело заявила, че се провеждат такива инициативи. Bookshare, например, е една такава инициатива, прекрасна, невероятна за млади хора, които се събират на едно място, обменят свои книги, след един месец се събират, обсъждат книгите, които са прочели. Библиотека между листата, която откриха във Военната академия. Има много хубави светли примери, които ни връщат оптимизма, че четенето не е нещо, което е отмряло. Напротив. Любомира Паришкова заедно със своя екип са инициатори на редица прояви, които представляват нестандартен подход за стимулиране на четенето. Бук кафе е така наречената инициатива, в която кани млади автори и не чак толкова млади, но български автори, които разказват за своите книги, разказват за творческия процес, разказват за ползата от четенето. Друга инициатива, към която интересът расте, е наречена Book Crossing зона. Book Crossing зоната е място, в което оставяме книги, студентите вземат книги, оставят свои книги и всъщност по този начин, по един нестандартен начин, чрез формата на играта, защото всички знаем, надявам се вече, какво е Book Crossing. Това е и вид игра, и движещата се пътуваща книга. Стимулираме четене. По думите на Любомира Паришкова, новите български автори са познати и популярни сред читателите у нас. Най-много четем художествена литература, показва изследването, а интересът към класическите произведения от родната ни литературна история отново се завръща.